Погледът е най-бързото нещо, борец. Веднъж хвърлен, погледът лети със скоростта на светлината. И за да се скриеш от него, трябва да превишиш тая скорост, за което няма открит природосъобразен начин. Надеждата е птица, която лети само в небес. Надеждата е птица, която лети само в небес. На свобода умира. На свобода умира. Късаш със света навън.